Трите прасенца и вълкът. Живели някога 3 малки прасенца. Дошла есента. Решили да си направят къщички. Първото прасенце си направило къщичка от слама. Второто си направило къщичка от дърво. А третото се трудило упорито и си направило къщичка от тухли. Един ден лошият вълк бил много гладен. Приближил се до къщичката на първото прасенце и казал: Прасенце, прасенце, отвори! Няма да отворя, казало то. Тогава вълкът рекал: Отвори, че като духна, че като пухна на пух и прах ще направя къщичката ти. И като духнал, вълкът веднага издухал къщичката на нивното прасенце на един дъх. Изплашило се прасенцето и се скрил в дървената къщичка на своето братче. Приближил се лошият вълк до дървената къщичка на второто прасенце и казал: Прасенца, прасенца, отворете! Прасенцата отговорили: няма да отворим. Тогава вълкът се ядосал много и рекал: Отворете, че като духна, че като пухна на пух и прах ще направя къщичката ви. И като духнал, вълкът веднага издухал къщичката и на второто мързеливо прасенце на един дъх. Двете прасенца се изплашили и се скрили в тухлената къщичка на своето братче. Приближил се лошия вълк и до тухлената къщичка. Духал, но не успял да издуха тухлената къщичка на третото прасенце. Тогава вълкът решил да се покатери на покрива и да влезе през комина. Трите прасенца разбрали какво е намислил. Запалили огъня в камината. Когато вълкът скочил вътре, толкова се изгорил, че побягнал надалеч, а трите прасенца и до днес живеят заедно в здравата тухлена къщичка.